или кой са нас? Няма значение. Защо е хората? Какво искаме хората? Има протест. Кой сте? Какво ще правиш? Вие какъв сте да държите сметка? Кой си ти, бе? Да, бе! Какъв сте вие да ни държите сметка какви сме ние? Какъв сте вие да ни държите сметка какви сме ние? Човека е с синя лампа. Човека е с синя лампа. Това, че е с синя лампа, точно значи, че не Няма е тук тук място. място. Значи Да, тогава да са махани тя. аз това го питаме още господин. Къде отиваш? То, що го пусна? Плаклите, Това е, няма никой тук, няма никой тук! Няма никой тук! Няма никой тук!